Това са късните новини по света и у нас. Добър вечер. Сигнал за пожар в пловдивското село Труд. По първоначални данни пламъците са обхванали къща и халя с автомобили. Димитър Димитров е на място. Добър вечер, Митко. Добър вечер. Все още гъст дим се стеля над село Труд. Точно така към 7:20 вечерта е подаден сигнал към пожарната в Пловдив, че тук се вихри наистина голям пожар. 5 автомобила идват на място и установяват, че пламъци са тръгнали от жилищна постройка в непосредствена близост до сервиз. Започва борбата с огъня. От пожарникарите бързо успяват да овладеят периметъра, защото в непосредствена близост се намира и газ станция и с зареждане също така и за дизелово гориво. Пламъците не са се разпространили нататък, но цялото хале с площ 320 квадратни метра е изгоряло. В него е имало 2 буса и 1 мотокар. Според собственика на халето, с когото успяхме да разговаряме, в сервиза са нанесени щети за близо 170 000 лева. Хората, които са се намирали в жилищната постройка, 5-членно семейство, вече при роднини, те са силно оплашени, но не са пострадали от огъня. Както може да видите и в момента, все още няколко пожарни автомобила се намират тук, за да обезопасяват периметъра. Продължава и последното проучване на терена. Това е, което знаем до момента. Повече подробности очаквайте утре в новините. Димитър Димитров, благодаря ти. И за още един инцидент, сигнал за изтичане на газ от цистерна на русенската ЖП гара разпределителна, вдигна на крак пожарникарите тази вечер. Районът беше отцепен веднага, но не се е наложило евакуиране на населението. Цистерната е била разкачена от композицията и изтеглена на краен коловоз. Аварията вече е отстранена. Беше направена организация с началника на гарата да се премести цистерната, която е с пропуск, на възможно най-безопасна ситуация. Това е коловоз без електрическо захранване, максимално отдалечен от жилищни сгради. Направена беше връзка с собственик на товара, които изпратиха техен представител и затвориха теча на газ пропан-бутан. Теча беше съвсем слаб, не е имало образована от трационни граници и съответно последващи взривове. Втори ден на масовата вакцинация у нас и отново опашки. От утре в кампанията по имунизиране срещу COVID-19 ще се включат и личните лекари. Така 4300 джипита ще започнат да вакцинират всички желаящи с наличните от 3 одобрени препарата на Pfizer, Moderna и AstraZeneca. В някои лечебни заведения вече има мобилни екипи. При необходимост денонощни кабинети ще бъдат отворени в областните градове. Нови пунктове за вакцинация срещу COVID-19 в София посрещнаха днес стотиците желаещи. Един от тях е в Първа градска болница. Попълних си документите, да. А мъжът ми е белгийски гражданин, временно пребиваващ, и той беше изключително голям ентусиаст да направи тази процедура тук. Поради големия интерес в цялата страна, здравният министър Костадин Ангелов съобщи, че се обмисля вакцинации срещу COVID-19 да се правят денонощно. Там, където опашките продължават и в късните следобедни часове, имаме готовност за разкриването и на денонощни вакцинационни кабинети в големите областни градове. Идеята е всеки български гражданин, който иска да бъде вакциниран, да получи вакцина. Имаме достатъчно количество вакцини. А в Александровска болница вече е създадена организация и за мобилни екипи. Това, което е различно от останалите, може би, болници, че е създадена организация за така наречените мобилни екипи, които по заявка от различни организации ще отиват наши екипи на място да бъдат осъществени вакцинирането на желаещите по места. В друга голяма столична болница, Света Ана, вече има разкрити 5 кабинета за вакцинации с 10 екипа. Странични ефекти са се наблюдавали при около 10% от вакцинираните в тях. Може да има различни странични прояви, които са нещо съвсем очаквано и са характерни за всички ваксини, като болка, зачервяване, лек отток на мястото на инжектиране, може да има лека температура, главоболие, в някои случаи втрисане, отделни случаи болки в мускулите, но не е нещо, което да е неочаквано.
От направени над 100 000 ваксини у нас, в Агенцията по лекарствата има само 153 сигнала за странични реакции, съобщи главният държавен здравен инспектор в Пловдив. Най-често срещаните са леко грипоподобно, дали с някаква субфебрилна температура, дали с известна отпадналост. Типичните леки признаци на грип, което всъщност е показател, че имунната система реагира, работи и създава антитела. Преди имунизация антигенен тест е безсмислен. Тестът за антитела има логика да се направи при хора, които или са прекарали заболяване с симптоми на COVID, или са прекарали COVID, допълни Ангел Кунчев. Консумацията на алкохол след вакциниране е нежелателна. Не говорим за една бира или за една чаша вино, говорим за злоупотреба с алкохол. Вече има информация и за опити за саботиране на вакцинационната кампания срещу COVID-19. Новото откритие на антиваксърските движения, което е, че организирано призовават своите членове да се записват за имунизация, след това да ни ходят, с идеята да объркат имунизационните планове. За тия хора бих казал, добре, ако сте решили, ако сте сигурни колко това е страшно и вредно, не си го правете, но не пречете на нормалните хора, на тези, които вярват в науката, да вземат мерки да се предпазят. Благодаря на всички хора, които повярваха в науката, в организацията. На тези, които не са се вакцинирали, искам да кажа нещо много ясно и точно. Българи, надеждата е във вашите ръце. През март в България се очаква да пристигнат над 500 000 ваксини. Извода на 4 април подготовката на изборите върви по график. Назначени са всички секционни комисии. Това съобщи в денят започва с Георги Любенов, говорителят на ЦИК. Според Димитър Димитров, избирателната активност няма да бъде много по-ниска заради пандемията. Смята, че машинното гласуване не е трудно и е като работа с банкомат. За машинното гласуване всеки избрал да гласува по този начин ще получава смарт-карта, която не е ползвана от гласуващия преди него, поясни говорителят на избирателната комисия. Софтуерът е направен така, че да не се ползва една карта последователно, за да не се появят съмнения. Той обясни, че картата отключва достъпа на гласоподавателя. Всъщност ще се появи едно указание, което ще ви поясни как да гласувате, а тон... Всъщност, вие имате пред себе си един екран. Той не е много различен от екраните, които има на банкомати. Можете да изберете някаква опция, след което да продължите и така ще стигнете до края, когато това, което е вашият глас, ще бъде изписан върху екрана и вие трябва да го потвърдите, ще получите разписка. Според говорителя, членовете на някои секционни комисии може да се затруднят при сверяването на разпечатките от машините с протоколите, защото те ще работят с много имена и разпечатката ще бъде много дълга. Може би 3 метра в някои случаи за София, 23-ти, Варна. Това са 16 мандатни райони. Димитров каза още, че няма да има проблем с дезинфекцията на химикалките в секциите и препоръча да не се ползват лични. Добре е да се ползват служебните химикалки, тъй като те осигуряват синия цвят. Иначе, ако се допусне всеки със собствена химикалка, могат да се получат спорове около действителността на вода. Според говорителя на ЦИК, видеонаблюдението, за което някои партии настояват, повдига много въпроси. Като кой ще кадрира какво се наблюдава, кой ще го контролира. Изрази мнение, че това би дало възможност да се създаде умишлено хаос, който да даде мотив за оспорване на вота. И два самолетни инцидента. 7 души загинаха при катастрофа на военен самолет в столицата на Нигерия, Абуджа. Машината е пътувала за град Мина на спасителна акция за 42 заложници. Сред тях има ученици и преподаватели, отвлечени в сряда от училище. Самолетът се е разбил при връщане в Абуджа за принудително кацане след отказ на двигател. Армията обяви незабавно разследване и призова към спокойствие до изясняване на причините за катастрофата. Отломки от аварирал двигател на пътнически Боинг 777 се посипаха върху жилищен район край Денвър, Колорадо. Инцидентът е станал при излитане на машината за Хонолулу с 231 пътници и 10 души екипаж. Пострадали няма, самолетът се е върнал благополучно на летището в Денвър. Очевидци на борда и на земята описват силна експлозия. Отломките от двигателя паднали в градчето Блумфилд. Случаят се разследва от службата за авиационна безопасност.
Поне 58 души са жертвите на зимната буря, ударила Тексас и още няколко американски щата, чак до Охайо. Студът предизвика последователно енергийна и водна криза. Стигна се и до недостиг на храна. Нарушеното снабдяване забави и доставките на ваксини срещу COVID-19. 4 милиона тексасци останаха без токи и отопление в пика на кризата тази седмица. Десетки хиляди във всеки от щатите Тексас, Мисисипи, Луизиана, Кентъки и Западна Вирджиния бяха на тъмно и в събота след обяд. Американската преса разказва за трагедии с майки и деца, открити задушени в коли по гаражите в опит да се стоплят и да заредят телефоните си. Пръснали са водопроводи, замръзнали кладенци и излезли от строя пречиствателни станции, предизвикаха и водна криза за близо 15 милиона жители на Тексас. Те са или без вода, или трябва да я преваряват. Мисля си да разтопя сняг, за да почистя тоалетната. Това ще е следващия ми ход. Приоритет на властите е възстановяването на водоподаването в болниците, включително отделенията за диализа. Доброволци заедно с Националната гвардия на Тексас раздават храна и вода в хранителни банки. Отидох до магазина и взех тези 10 бутилки вода. С това живеем. Хлябът свърши, млякото свърши, бисквитите също. Магазинът беше празен. Тексас е единственият щат в континенталната част на страната с независима и изолирана електропреносна мрежа. Това позволява избягване на федерална регулация, но силно ограничава възможността за получаване на ток от други мрежи. Така сега единственото решение за тексаските животновъди се оказва огънят във варели. Когато бедствието идва, проблемът не е само на тексасците, а на цялата страна. Цялата ни страна трябва да застане зад нуждите на жителите на Тексас. Президентът Байден вече обяви извънредно положение в щата, което позволява на правителството да окаже по-осезаема помощ. За финал ще ви покажем цъфтежа на екзотично растение от амазонската джунгла, наречено лунен кактус. Уникалните кадри разпространиха учени от ботаническата градина на университета в Кеймбридж. Растението никак не прилича на бодливите си събратия, а наименованието си дължи на факта, че цветът му се разтваря нощен и се събира сутрин. Над 200 000 души са наблюдавали събитието на живо в интернет. Още теми от деня четете в сайта ни bnetnews.bg и в мобилното ни приложение. За времето през новата седмица Павлета Терзийска сега. Спокойна нощ!